Здравейте всички от VBox 7, аз съм FryPlay, това е FryPlay Tutorials. В този урок ще покажа как да инсталирате Sony Vegas Pro 11. Ето го файла. Аз съм на 64 бита. Стартираме. Аз имам допълнителни ефекти, които съм си ги инсталирал, просто съм деинсталирал програмата, за да мога да ви покажа как просто да инсталирате. Така, тук приемаме. Избирате си папка. За предпочитане по-добре да е тази, ако имате памет в цето. И давате на инстал. Инсталацията не е нещо сложно. Много от вас съм чувал, че не знаят как да инсталират Vegas Pro 11 поради проблема с дългият код. Сега аз ще ви покажа подробно. За предпочитане се желая да имате 4 GB RAM, ако искате да вари горе-долу без лаг в програмата. Така, вече е инсталирана. Ето я. Затова копирате кейгена и влизате където сте инсталирали програмата. При мен е в C Program Files, Sony и Vegas Pro 11. Тук поставяте кейгена. Така. Давате му десен бутон след като сте го поставили и Run as администратор. Изпълни като администратор. Даваме на Yes. Така. Проблемът с антивирусната. Направо много мразя този проблем. Затова аз ще си изключа антивирусната, макар че ползвам интернет, но няма да е такъв проблем сега. Така. Добре. Така, антивирусната е изключена. Копирате пак кейгена. Аз ще вляза в папката. Копираме, ставим. Ето, включи се. Избирате Sony Vegas Pro 11. Vegas Pro 11. 32 бита, ако сте с 32 битова операционна система, или 64, ако сте с 64 бита следователно. Аз съм на 64. Избирате Patch. Тук ви показва инсталационната директория. Цъкате тук. Така. Давате ОК. Отново. И ви се пачва сега самия Vegas. Сега след пачването копирате Serial Number. Стартирате програмата. Давате на Next. Yes. Поставяте кода. Така. Тук си написвате код ви трябва. Не е задължително да са истинските. Сам имейл адреса трябва да е истински. Така. Давате на Next. И копирате дългият код. И готово. Програмата е активирана и сега ще ви обясня защо при повечето от вас това с дългият код не става. При вас не става, защото ето е този пач, който го показах от кейгена. Той, ако не сте пачнали програмата дългия код, няма да ви го приеме. Затова просто не трябва да забравяте да пачвате програмата. Най-напред обаче трябва да копирате кейгена, да го поставите в инсталационната директория
и да стартирате като администратор. И това беше всичко от мен за този епизод. Аз съм FryPlay и харесвайте, коментирайте, добавяйте в любими, subscribe в YouTube, ще дам линк. И ако имате въпроси, можете пак в коментарите да пишете или на лично съобщение, аз ще ви помогна. И това беше.